Добро утро, Наде. Здравейте, колеги. Здравей, Галя. Добро утро. Ще закусим днес по-италиански от един столичен, от ресторанта на един столичен хотел. Както виждаш, вече е спретната една прекрасна италианска и да уточня сицилианска закуска тази сутрин от едни от най-добрите готвачи, майстори готвачи в Италия. Натале Джунта ни спретна тази закуска. Виждате го, той в момента все още работи по нея, заедно с Маурицио Ферери. Сега ще си поговорим за това как се прави една сицилианска закуска и каква трябва да бъде тя. Добро утро, господин Ферери. Buongiorno Bulgaria, buongiorno Галия. Днеска ще ви правим една сицилианска закуска. Имаме чест да имаме тук при нас един от най-добри готвачи от Италия, много известен, много популярен, който е маестро Натале Джунта. Просто за нас е голяма чест. Днеска ще приготви една обикновена закуска за него, което за нас е интересно. Значи... Нека да ни обясни господин Джунта какво е сготвил тази сутрин. Здравейте. Какво успяхте да ни направите за толкова кратко време? Che cosa hai preparato per così breve tempo? Di qualche parola? Il cannolo siciliano, un piatto siciliano. Cannolo siciliano, по един друг начин, на който се прави точно за закуска. Това е... Какво е каноло сицилиано? Значи е най-типично сицилианска десерт заедно за една друга касата сiciliana. Какво включва този сицилиански десерт? Che cosa include il cannolo siciliano? Include questa buccia di cannolo fatta con la farina, il cioccolato, il miele, lo zucchero e il burro. Това е една бишкот специално, което се прави с мед, шоколад, брашно и масло, което е точно, как ви го каже господин Натале. Това специфична сицилианска закуска ли е? È una colazione tipica siciliana questa? Sì, è una colazione tipica siciliana dove c'è pure la crema di ricotta, che è questa che mettiamo noi, che è una ricotta siciliana. Да, е типична сицилианска закуска, което се прави точно за този крем, което е от рикота. Много финна, приятна закускица. Я кажете, вие сега все пак имате опити с нас, българите. Тук си живеете, работите и в България. Българите по-обилна закуска ли предпочитат или по-финна такава, като тази, която се подготвя в момента? По принцип, кухня е култура и е всичко, което е свързано с хората. Значи, вие имате нужда една по-калорична закуска, затова ние сме на северна част, по-студено. При нас с времето, което е толкова топло, имаме нужда нещо по-леко. И затова нашата закуска е на чаша мляко с еспресо, истинско еспресо италиано. И господин Натали го приготви даже с едно топинг на шоколад горе. И после едно златко, който днес е точно този сицилиано, една по-различна, това е точно една рецепта, правена от господин Натале Джунта. Как виждате, той го прави, ги украся с топинг и друг. Да, нека да питаме само набързо каква е украсата, да попитаме господин Джунта, каква е украсата на тази приятна закуска? Puoi spiegare come la fai questa qua in due parole? Il cannolo, la sfoglia? Tutto questo. Quindi la sfoglia è fatta, come ti ho detto, con quegli ingredienti, poi c'è la crema di ricotta, si fa stati ricotta e buccia del cannolo. Questo è un piatto che ha fatto la storia della Sicilia, la buccia del cannolo. Значи, това е, което направи история на Сицилия, което е прави този бишкот, което е типично за каноло сицилиано. След това се слага тая крема, която е правена от извара, овча извара, но това е италианска, което няма нищо общо с ваша извара, затова и ние го наричаме рикота. Затова го украса с горски плодове. Това е мед. И сега това е мед. Miele. Мед, който се хем за окраса се слага, хем за дава един специфичен вкус. Добре, понеже нямаме много време, много набързо господин Джунта може да ни каже, след тази закуска, какво би препоръчал в следващото меню за деня? Dice dopo questa che cosa proponi come menù del giorno? Menù del giorno? Quello che proponiamo stasera. Stasera facciamo un menù tipico della nostra regione. Това, което ще предлагаме тази вечер, което е едно типично от нашия регион. Stiamo utilizzando formaggi del nostro territorio, la mozzarella del nostro territorio, il pistacchio. Къде се предлага и сирената от наша Сицилия, моцарела типична сицилианска, жамвастака от нашия регион, което е много специфичен като продукт. E poi faremo, questo è il dolce che stasera poi serviremo ai nostri ospiti. И това е десерт, който пак може да се сервират за много вкусно и много красиво. Вече ще го сервират. Много вкусно и красиво. Ние след малко ще се присъединим. Какво още ни трябва за да направим